На 15 февруари, добър вечер с новините на телевизия Рекординг. След принудителното изпускане на язовир Елена, тонове риба изтекоха в река Бисерска. Камерата на телевизия Рекординг единствено проследи какво се случва с водоема, след като държавата взе решение за спешното му източване. Поне 30 тона е била рибата, която изтече в река Бисерска след изпускането на язовир Елена. За това свидетелстват местните, които днес на ръка извадиха хиляди килограми амурто, остолоп, шаран и бяла риба. Хората товареха полуживите риби в ремаркета на трактори, джипове и каруци. Арендаторът на водоема Красимир Бойчев обясни пред нашата камера, че не може да спре хората да събират рибата, пък и той вече се бил отказал от язовира, тъй като на практика той е унищожен. Решението за източването на водоема бе взето в неделя от областния кризисен щаб, въпреки че преди това арендаторът и община Хасково се бяха погрижили за обезопасяването му. Картината край язовира приличаше на филм на Костурица. Вижте каква риба! Има нашия кмет! Новия! Умиращи 20 килограмовите остолопи даваха допълнителен драматизъм на фона на прокопаната язовирна стена. От Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури обясниха, че ангажимент на арендатора е да се погрижи за рибата. Какво се случва, ако няма арендатор, какъвто е случая, не стана ясно. Детската градина в село Динево се нуждае от спешен ремонт. Учебното заведение пострада сериозно при наводненията миналата седмица. Общо 54 са засегнатите къщи в селото след потопа от 6 февруари. Всичко в детската градина на село Динево е унищожено от стихията. При наводнението водата в учебното заведение е стигала 50 см, разказаха от персонала. Днес директорът на дирекция образование в община Хасково Ана Йорданова сподели, че по груби сметки са необходими поне 40 000 лева за възстановяване на забавачката. Установени са щетите, но в началото на учебната година всички подобрения, които бяха направени по помещението, в момента са загубени. И балатома, който беше съвсем нов и закупен и поставен, и електроуредите, както готварски печки, така и отоплителните уреди, част от инвентара, също така постелното бельо за леглата, всичко това е унищожено. По време на потопа в детската градина не е имало учебен процес. През зимните месеци децата са пуснати във ваканция заради ниската посещаемост. На 1 март обаче забавачката трябва да приеме отново 25-те си възпитаници. А в състоянието, в което се намира сега, това е невъзможно. От община Хасково уверяват, че през следващите 2 седмици ще направят всичко възможно, за да оборудват втория етаж на детската градина за нормални учебни занятия. От местната администрация се надяват, че помощите за бедстващите в Хасковска област ще стигнат и до село Динево. Общо 54 са наводнените къщи, десетки са унищожените елуреди на хората, отнесени от пороя са тонове фураж за животните. До сега областният кризисен щаб е отпуснал 2 кубика дърва за бедстващите местни жители при необходими 25 кубика. От наводненията в Динево е скъсана дигата до моста в центъра на селото. Спешно се налагат възстановителни работи, които от местната администрация увериха, че започват. За да се избегне повторно голямо наводнение в селото, ще трябва да се изгради нова дига, обясни заместник-кметът на Хасково Златимир Желев. Проектът за това е изготвен и ще се търси възможност за кандидатстване за средства по линия на трансграничното сътрудничество. Община Хасково е взела мерки за временното възстановяване на пътищата към селата Любеново и Родопи. Настилката им бе разрушена при наводненията миналата седмица. На пролет ще се търси възможност за цялостна рехабилитация на разрушените пътища към Любеново и Родопи, обясни заместник-кметът на община Хасково Златимир Желев. На пресконференция днес той обясни, че местната власт е протоколирала всички щети от наводненията и ще се търси възможност за финансиране на възстановителните работи. Желев и секретаря на община Хасково Атанас Димитров изразиха съжаление, че Хасково не е успял да кандидатства по проект за направата на диги в село Малево. Причината е липсващ документ от басейнова дирекция, който е поискан още през октомври. Заради закъснение общината е изпуснала срока за кандидатстване, обясни Златимир Желев. Според заместник-кмета, местната управа на Хасково е реагирала адекватно по време на наводненията и макар само със собствени сили не са оставени хора в бедствено положение. Протоколите от описа на щетите са изпратени в областния кризисен щаб и ще се търси възможност по линия на бедствията и авариите за финансиране на възстановителните работи, обясниха от общината. При нулев интерес от страна на гражданите премина снощното обсъждане на бюджета на община Хасково за 2012 година. Единствено шепа съветници от различни сесийни групи уважиха задължителната по закон процедура в зала Хасково.
За първа година, откакто законът изисква бюджетът на общината да се коментира с гражданите, те не уважиха с присъствие процедурата. Незаинтересоваността на хората за това как ще се харчат парите им през тази година бе коментирано от кмета на Хасково така. Интересът е огромен, но само когато се получи някакъв гаф, някакъв фал или някой е станал на криво от този сорт. Иначе, когато се обсъжда парите на общината, къде трябва да отидат, как да отидат, явно интересът не е голям. Но тук има едно но, което аз го трактуваме по друга форма, че гражданите имат едно огромно доверие на административната власт на общината и се им предостави възможността да пренасочат и така да направят бюджета, тъй като ние сме го доказали в тези 12 години до този момент, този бюджет да може да помогне да се разпространи навсякъде, където има необходимост в границите на възможното. Това също според мен е факт. Близо 54,5 милиона лева е проектобюджетът на Хасково за тази година. От тях 24 милиона лева е държавната субсидия. Финансовата рамка на общината ще бъде гласувана идния петък на редовно заседание на местния парламент. 54-годишен пловдивчанин е управлявал автомобила, който преди дни прегази и уби на място 25-годишния Станимир от село Крепост. Инцидентът се случи миналата неделя край село Клокотница. След издирвателни действия полицейските служители установили извършителя. Оказало се, че той има зад гърба си присъди за много и различни престъпления и дори не е имал шофьорска книжка. Задържан е за 72 часа с постановление на прокурор от Хасково. Предстои повдигане на обвинение. МБАЛ Хасково обявява конкурси за началници на 7 отделения на здравното заведение. Одобрените кандидати трябва да бъдат назначени до началото на април, коментира на пресконференция днес изпълнителният директор на МБАЛ Хасково Славчо Близнаков. Повече от отделенията се управляват от временно изпълняващи длъжността. От последния конкурс за 3 отделения не бяха излъчени титуляри. Това са ортопедотравматология, нервно, ушинос гърло, функционалното отделение и новоразкритите отделения неврохирургия и физиотерапия и рехабилитация. 3-годишният договор на началника на акушеро-гинекологично отделение доктор Христова също е изтекал. Предстои обявяването на конкурс и за главна медицинска сестра. В момента се изготвя обявата по същите критерии, при които бяха миналите конкурси и в рамките на 2 месеца трябва да бъдат завършени процедурите. Кандидатите, които кандидатстват за обявените длъжности, трябва да имат висше медицинско образование, диплом за специалността по профила на отделението и необходим трудов стаж след придобиване на специалността не по-малко от 5 години. Наличието на квалификация по здравен мениджмънт е препоръчително. Конкурсът се провежда в 3 кръга – устен и писмен изпит на тема визия за развитието на отделението и събеседване с комисия. Преговорите за съвместна работа между медицинския център на МБАЛ Хасково и медицински център Хипократ продължават. Проведени са редица срещи с Сдружението на общопрактикуващите лекари, обяви доктор Славчо Близнаков. Кабинета за неотложна помощ да обедини усилията си между двата центъра, да бъде на територията на болницата и да има едно пълно функционално взаимодействие между тези кабинети и спешно приемно отделение. И се надявам другата седмица, когато изгладим последните несъответствия във вижданията, на четвъртък да има едно официално откриване. Преговорите трябва да финализират до края на месеца. Съвместната дейност между двата медицински центъра ще стартира от 1 март. Хасковски бизнесмени ще си сътрудничат със свои колеги от Ирак. Днес бе проведена работна среща между представители на Хасковската търговско-промишлена палата и Асоциацията на кюрдистанско-българското приятелство. Специален гост на днешната среща бе изпълнителният директор на Асоциацията за кюрдистанско-българско приятелство от Ирак Саад Таха. Днес бе подписано и споразумение между двете страни, като целта е да се насърчава местният бизнес и в двата региона. Посоките, преди всичко в момента страната там излиза от война. Ирак, нали, излезе от война. Така. Тяхната автономна област е около 5 милиона. И всяка страна, която излиза от война, тя има нужда от всичко. И на първо време от машини за преработка на храни, защото те се произвеждат някаква селскостопанска продукция, но от другото, от войната и преди от времето на Садам, поради ползването на химически оръжия, не могат да се ползват земята. Кюрдистанският район е богат на нефт и на газ. Ето защо и тамошното правителство е създало и специална политика за развитие на ресурсите и насърчава сътрудничеството с България, за да разширят периметъра си на бизнес.
Така, ние затова сме тук в този град Хасково. غرفة تجارة وصناعة خاسكوفة. Значи в търговската палата на Хасково. اتفقنا ووقعنا العقد. И се подписахме на договор. تبادل علاقات تجارية بين أقليم كردستان وبين за развитие в Кюрдистан от България. Да развиват там региона с помагане на търговската палата в Хасково. Споразумението между хасковската и кюрдистанска страна е безсрочно, което допълнително ще улеснява възможността за добро развитие на местният бизнес и отношенията му с фирмите в Ирак. Двама машинисти са обгазени, след като снощи локомотивът им се подпали в движение в района на ЖП гарата в Димитровградския квартал Мариино. Те са откарани в МБАЛ Света Екатерина. Единият е хоспитализиран, а другият е пуснат за домашно лечение. Причината за инцидента е късо съединение в елоинсталацията на локомотива. Вече няколко седмици след обилните снеговалежи в Хасково все по-трудно се откриват дърва за огрев. Суровината, която много семейства използват за отопление през зимния сезон, се среща рядко по местните борси. Не само, че се открива трудно, но и цената на дървата за отопление лети стремглаво нагоре. Само за няколко седмици 1 тон скочи от 130 до над 150 лева. Проверка по подобни търговски обекти установи, че причина за притеснение наистина има, тъй като всяко домакинство е пресметнало колко дърва ще са му нужни за сезона спрямо миналия. Тази зима обаче очевидно изненада всички, а и дългото задържане на снежната покривка допълнително затрудни доставката на нужната суровина. На тази и още много малко борси в Хасково обаче нещата стоят по друг начин. Тук собствениците някак си успяват да заредят нужното количество дърва и резултатът е на лице. Опашки от коли и каруци, които едва смогват да натоварят купеното. Тонът е 150 лева, като това не спира купувачите, особено когато метеоролозите не предвиждат затопляне поне следващите дни. Не само цената на дървата лети нагоре, но и тази на донбаските въглища, които са считани за висококалорични. Само те са се увеличили от 360 на 400 лева за тон. Напоследък тръгна и слух, че дърва и въглища всъщност има, но по-големите търговци ги изнасят в Гърция, тъй като там пласират стоката си по-скъпо. Областен информационен център заработи в Хасково. Той ще бъде част от изграждащата се в момента система от подобни центрове в цялата страна. Информационният център се намира в сградата на малкият бизнес център. Целевата група на проекта, по който е изграден, са хората на Хасково и региона, както и общините. От декември насам всички те могат да се възползват от услугите на екипа, който работи там, и да си набавят подробна информация. Тук ще предоставим информация предимно за оперативните програми, 7 оперативни програми. Също ще получавате сведения за отворени процедури, също насоките за кандидатстване, примерно да ви запознаем с насоките на кандидатстване. Тук в центъра ще бъде изграден, ще има компютър с постоянна връзка с интернет, които гражданите могат да получават навременна информация. Ще се разпечатва информацията, ще бъдат запознати с насоките за кандидатстване. Проектът обхваща 3 години, като през това време ще бъдат проведени 99 срещи, поравно във всяка една от 11-те общини от област Хасково. Така всеки, който се интересува от европейските проекти, касаещи кохезионната политика, целите и възможностите за развитие в България, може да се допита до съветите на информационния център, който ще работи ръка за ръка и с медиите в региона. От 10 до 12 февруари в Баку, Азербайджан, се проведе 39-то европейско първенство по карате за старша възраст, девойки, младежи и жени и мъже до 21 години. В първенството участваха 40 държави и над 1000 състезатели. Българската федерация беше представена от 12 състезатели. Александра Стублева от карате клуб Никон София е вице-шампионка на Европа в комите джуниорс категория до 59 кг, а Моника Христова от карате клуб Торнадо Хасково в ката джуниорс достигна до полуфинала и след елиминирането от състезателката на Португалия остана на 5-то място. Добро представяне направиха и другите участници в отбора. Силвия Вангелова и Агемен Сербес от карате клуб Айданет Вадорил Хасково в комите кадет с категория до 47 кг и комите джуниор с категория до 61 кг. След равен резултат, но с по-добра игра в редовното време, отпаднаха от надпреварата за медалите след инфарктното съдийско решение с 3-2 гласа в полза на конкурентите им. За четвърта поредна година ние имаме финал, което вече показва тенденция, не случайен резултат. На прав път сме и макар времената да са трудни, родното карате се развива възходящо, заяви след състезанието
състезанието генералният секретар на Българска национална федерация по карате Георги Ривов. Така завършва емисията ни днес. Новините на телевизия Рекординг гледайте и на нашия интернет сайт. От екипа ни спокойна вечер.